всички, които ме гледате. Какво правите? Как мина деня ви? Играта ми е на руски, за което много съжалявам. Не можах да си изтегля, просто единствената версия, която намерих е на руски. Нет. Но живота е такъв. Поне това не са променили на руски. Иначе всичко е на руски, разбирате ли? Говорят на руски. А субтитрите са на руски. Говорят. Гласовете на героите са на руски. Да, това е Call of Duty Modern Warfare 2. Моята любима Call of Duty и може би любимата ми игра. Съжалявам, че лагва, просто като снимам клип, всяка една игра ми лаги. Чай, това е човек. О, моя грешка. Reloading. Какво стана, брат? Не, газ. Газ, че ще го застрелям това. Между другото, кажете кой е любимия герой от Call of Duty като цяло, от всичките. Не ви казвам кой е моя, но казвам, че е Ghost. Именно за това канала ми се казва Ghost Front. Не, базикам се. Просто ме кефи Ghost и това го взех от оригиналния, нали. Надявам се пича да не се сърди, че съм му взел името. Просто е супер яко. Нали, без лоши чувства, пич. Клиповете са, нали, напълно различни. Става въпрос за гейминг. От време на време може да реагираме на някое друго видео, но главно ще снимам клипове на игри, така че дори иконката ми е различна, така че не може да кажеш, че копирам. Добре, можеш, защото ти копирам името. Но и ти щеше да си копираш името просто. Ако беше на мое място. Те трябва ли да ги убивам? Държа ви на мушка. На мушка сте ми, момчета, какво ме гледате? Какво ме гледаш? Ще изпия всички. Там. Видяхте ли го? Наистина, сори, че играта е на руски, ама просто няма начин. Няма как, хора. Няма как просто. Какво стана, умрях ли? Fuck you! Къде? Fuck you! Аха. Гори фада, брат. Гори фада, честно. Shit, то от моите. Shit you! Son of a bitch! Son of a bitches! Fuck you! You piece of shit! Откъде? Fuck you! Die in a fire, bitch! Die in a fire, bitch! Та част от играта съм я забравил. От колко време не съм играл Call of Duty? Fuck you! Да, вярно, бе. Те там. Добре, оръжието ми... Колко му имам? Добре, да речем да взема АК-47. Не. Оставам си с това, айде. Какво стана? Shit you bitch! Kill. Die in a fire, bitch! Флашнах ли ги? Да речем, че сме ги флашнали. Да речем, че... Double kill! Double kill, бро! Double kill. Така... Какво е това, брат? Сега. Леле. Лошо ви се пише, момчета, лошо.
Момчета, лошо ви се пише. Какво ми стана с RPG-то? Добре, след тая. Трябва да следвам амония. Чакай хубавото оръжие! Не! Тъй. Я сарава беч! Разреждаме. Добре, че руския се доближава малко до български. Говорим малко You son of a bitch! You son of a bitch! You son of a bitch! Добре, преди бях мастър на Call of Duty, брат. Преди бях мастър. Това е. Ще се завърна аз. Тук май намерих оръжие. Любимото ми оръжие. Където и да било, това ми е любимото оръжие. Чакай, бе, граната! Това е любимото оръжие на абсолютно всякъде. Която и игра да играя. Аз съм се след това оръжие, разбирате ли? Тук съм добър с него. Да видим. Тук не може да няма кой да ни стреля. Да си го признаем. Твърде съм добър, за да е истина. Твърде съм добър, за да е истина просто. Прекарал съм толкова много време в играене именно на тази игра. Толкова време съм играл само тази игра, разбирате ли? Modern Warfare 2. Не новите. Тая. 2. Даже вече знам как да ми връщам гранатите, преди не знаех. Разбирате ли? Преди не знаех как да им връщам гранатите. А сега, гледайте какво става. Гледайте какво става тука! Мърши. Ко, брат? Те май нещо ми спрат, брат. Да. Окей, тук мисля, че ще е време обаче да сменим оръжието, защото на това ще ми свършат амунициите и всичко. И плюс това то е слабичко. Слабичко оръжие. Слабичко оръжие. Shit, you motherfucker, you're not gonna kill me. You're not gonna kill me! Oh, fuck. Така, имам 3 патрона на кръст. И не мога презареда. Или имам 3 пълнителя. Това е. Вадя тежкото оръжие. Брат, 3 патрона на кръст. И пак се справям, бе! Пак се справям, бе! Его е! Его е! Щях да убия Шепард! Помежду другото, той е предател. Не исках да го казвам, ама не се сдържах. Той е предател и исках да го убия, ама щях да фейлна. Даде ми да го застрелям върно. И той се насочи с оръжие към мене, обаче в ръцете му нямаше нищо. Не, тия руснаци. Калярула, каля, чин-чон-чан, чон-чин-чин-чан. Руския ми прилича на китайски. Не! Тая мисия я мраза, честно ви казвам. Та може би ми е най-омразната мисия. Скачам! Ще ти вземат цигарата! Добре, не му взех цигарата. Сказос. Не моля човек. Трябва го чакаме да пуши. Умри, бе, брат! Умри! Какво, нямам ли друго оръжие? Умри, бе, брат! Умри! Хая! Аз стоям тук да си скатера.
Мога ли да те убия? Усещам как ще падна много. Давай, приятели. Давай преди леда да гръмне, бе, брат. То за мен е по-опасно. Защото трябва да му схода по газа, брат. И то да го правя бързо, разбирате ли? Не! Ама аз го държах! Почти горе! Базик ли си правиш с мене игра? Или да? Не, честно ви казвам, това е... Накрая да се издъниш. Леда се спука, нали? Гледайте го леда как се пука бавно! Той даже не се пука бавно, вижте го! По-бързо от това не може ли да се спукаш, бе, брат? Само не разбирам защо такъв дебел лед. Ето го! Горе съм! Горе съм! Аз съм най-добрия, бе! Излетях, а не. Помислих, че съм го провалил. Не! Thank you, bro. I am the one. Actually, ти си the one, защото ми спаси живота. Благодаря отново. Тежката артилерия. Ще видим, брат. Как се правиш? 3. Его, ще видим. Ще видим. И избиен като стойта, гледай. Son of a bitch! Брат, избих ги като нищо, като нищо ги избих. О, да! Как се правеше? Толкова обичам да си игра с тази ножка. Леле, умра! Толкова ме кефи ножката, като я държат. Леле. Чайте. Трябва да сме прекнали. Това е една от най-гадните мисии, може би, която съм играл в Call of Duty Modern Warfare. Son of a bitch. Туруру, son of a bitch. Туруру. Имате ли интересни оръжия? Кръв. Някакво си. Брат, те са бъдат идиотите. Накъде? Уанин. Братик. Уй, предполагам. Не виждам. Дяволите, накъде отивам? Накъде върви живота ми? Накъде върви животът ми? Къде отивам по дяволите? Накъде 117 метра? Къде отивам, бе, брат? По-скоро къде играта ме кара да отивам. Трябва да е по-правилният въпрос. Fuck you! Откъде?
как? Какво стана? Добре, това е всичко за този клип. Надявам се да ви хареса. Ще се видим следващия. Да. Айде от мен да мине. Айде. Трябва да гледаме на това къде има педофили. Бавно, спокойно. Колкото и да мисля, нищо няма да направя, айде. Тук някъде има. Не знам и не искам и да знам къде. Той е умря. Те са някъде отпред, нали? Проклятие, къде сте, бе? Дяволите. Fuck you! Не мога да умра по този жалък начин. Не, чакайте, няма да умра по този жалък начин. Стискайте палци изобщо да не умра. Брат, какво е това, бе? На майната си ме пращат да хода. Какво е това? Какво е това чудо? А кажете ми сега, какво е това чудо? Бързо преди да са ме забелязали. Yes! Yes! I am the one! Sorry, че викам. Добре. Да го направим. You son of a... Who is the one? I am the one. Сега. Ага. Насам. Да, добре. Тук съм се чудил и съм се маял. Разбирате ли? Да се чудиш и да се маеш как да го минеш. Опа, мой сори. Капитан Мактравеш. Къв си ти, брат? Какви сте вие, бе, жалкари? Жалкари, какви сте вие, бе, жалкари? Гърчи си там, гърчи. Къв си ти, бе? Жалък. Жалки сте. Всичките сте жалки, разбирате ли? Вие разбирате ли колко жалки всъщност сте?
Вие не знаете колко жалки всъщност сте, бе, хора. Вие не знаете колко жалки всъщност сте. Вие не знаете, нямате си на идея колко сте жалки, разбирате. Това да си жалък, ама па вашето вече... Такива жалкари сте, че не знам. Ау! Ти ли е, братле? Ти ли па точно? О, аз трябва да отида. Ага. Ау! Fuck you. Чакай, какво? Фак! Какво? Стана! Пак ли тук? Трябва пак да избивам всички. Не, брат, това не е истина. Айде! Това може би ми е любимата част от цялата игра. Уи! И все пак аз казах, може би. Може би, хора, може би. Ептем, братле, ептем. Умирате тук като кучета, разбирате ли? Да, добре. Е, това казвам, че може би ми е любимата част от цялата игра. Уй, брат, леко е. Между другото, тук можете и да ги стреляте, ама... Това... Според мен ви губят времето и всичко, защото... Вие нито можете да се прицелите, нито нищо, разбирате ли? Вие просто трябва да стреляте на... наляво и надясно. Затова аз предпочитам честно да си карам. Лагна. Игра съхранена, окей. Не може да караме такива неща с всяка една мисия. Son of a bitch! Но точно съм бил, бе. Нищо, че чак да се преобърна. Ето затова аз не обичам да стрелям. Защото не мога да кажем и да стрелям едновременно. О, не. Най-омразното нещо в цялата игра. За мен. Тук просто не трябва да давате газ. И е тук газ вече. Защото иначе няма как да го скокнете. Ето го е! Мина го! Yes. Ох, за това ще заради и ще свършваме клипа, защото... няма как.
Ето го. А? Нет. Продължуй. Да. Предполагам. Защото продължи. Предполагам. Не знам какво ме питат. Аз не съм руснак. Аре де! Цъкнах продължуй! А? О, не! Ни слава по-руски. По-руси. Макаров, това пишлеме. Това пишлеме! Тука разбирате ли колко? И аз трябва да го играя това. Well then, son of a bitch. Join a fire. Moving like a boss. Slowly, slowly, slowly. Shut the fuck up, bitch. Много бавно презарежда. Исках съм точно 3 куршума. Леле, горките хора направо. Жал ми е, честно ви казвам. Ето, този се мъчи за живота си. Дали да му скърта мъките? Горкия рано или късно ще умре. Съжалявам. Трябваше. Ей, тая живата жена тук, където е непокътната, няма да я пипам. Искам да им лесна живота просто. Ето на този човек тук. Мече. Просто ако не ги убият, те ще умрат. Рано или късно те умират. Ще умрат от кръвозагуба. Бягайте, хора, бягайте, бягайте. Шнус. Ау! Ой, спрямо страшно, бе, кук. Вуй ранено, вукеля. Вю ранено. Твоите да те стрелят. Това бива ли? Тя тъпаци тук. Не се буташ, искаш ли, Виктор? Аз един път без да искам им хвърлих граната и те ме убиха. Ето тук на стълбите. Чакай, аз мога да го убия ли? Мога да ги убия. Това е много хубаво. Добре, не мога да ги убия. Това е всичко за този клип. Надявам се да ви харесва. Ще се видим в следващия. До тогава.